Сега на финала днешния преди обед имаме една наистина много добра новина. В нашия екип се борим с демографската криза, при това доста успешно. Миналата седмица Ралица Стефанова стана майка героиня на Боян. Юнакът се роди месец по-рано и доста изненада своите родители на рождения ден на неговия татко, Александър Илиев, когато познаваме като психолог от поредицата Независимите. Поздравяваме щастливото семейство, разбира се, което днес би трябвало най-сетне да се прибере от дома. Благодарение на грижите на доктор Данаил Илиев и целия екип от неонатолозите, начало с доктор Радка Масларска, които направиха всичко възможно Рали да е добре, а Боян бързо да надава килограм. Затова ние им благодарим от сърце, да сте много здрави и щастливи.